И първата промяна в програмата на папа Франциск вече е факт. Очакваше се той да касне към 10, но се оказва, че само след минути самолетът на негово светейшество ще бъде на българска земя. Повече ще научим от Яна Чинкова, която е на летище София. Здравейте отново от правителствения терминал на летище София. Очаква се след броени минути папа Франциск да пристигне на първото си официално посещение в България. Очакваше се той да кацне тук около 10 часа българско време, но ще пристигне по-рано, малко след 9:30. Първият държавник, който ще приветства папа Франциск, е премиера Бойко Борисов. Именно по негова покана папата пристига на посещение у нас. Поканата беше отправена преди близо година по време на аудиенция в Ватикана на 25 май. А иначе посещението на папата ще продължи до 7 май, като освен София той ще посети и Раковски, където е и най-голямата католическа общност в нашата страна. Тук на летището иначе, както сега и операторът Аси Асенов ще ви покаже, тече трескава подготовка за посрещането на папа Франциск, а след като българският премиер приветства с добре дошъл негово светейшество, двамата ще проведат среща, като в фокуса и ще бъдат установените вече отношения и диалога между България и Светия престол и желанието те да продължат да се развиват, за да може с общи усилия да се допринесе за изграждането на по-хуманен свят в защита на слабите и уязвимите, както и за установяването на християнските ценности и норми. Мотото на апостолическото пътуване на Светия Отец е мир на земята. След София папа Франциск ще посети и Скопие, като пътуването му до България и Северна Македония е 29-то, откакто той е избран за глава на Римо-католическата църква. Иначе в София Светия Отец пристига с делегация от 35 души, в която са включени високопоставени служители на Светия престол. В делегацията има и 70 души журналисти, които следят посещенията на папа Франциск по целия свят. Вчера стана ясно и какво ще подари министър-председателя Бойко Борисов на папа Франциск, именно златовеза на икона, умофор и българско кисело мляко. В навечерята на визитата си негово светейшество папа Франциск отправи послание към българския народ. Във видеообращение светия отец отбеляза делото на светите братя Кирил и Методи, както и наблегна, акцентира на срещата си с негово светейшество българския патриарх Неофит. При изключително засилени мерки за сигурност се провежда визитата на папа Франциск, като той е пазен по земя и въздух. Снайперисти също следят за неговата сигурност. Той ще бъде охраняван от МВР, НСО, както и швейцарските гвардейци, които ще пристигнат заедно с водената от него делегация. Както ви казах, очаква се всеки момент тук на правителствения терминал на летище София да пристигне папа Франциск и да бъде посрещнат от български премиер. Ние оставаме тук на място и ще ви покажем наживо официалното посрещане на папата. Очакваме вече този исторически момент. Заради историческото посещение на папа Франциск днес редица улици в София са частично или напълно затворени. Поетапно се ограничава и движението около летище София, площадите Света Неделя и Батенберг, президентството и Министерския съвет. За да може всички да наблюдават визитата на главата на Римокатолическата църква, са осигурени огромни сцени и LED екрани. Още по темата ще научим от Ива Милорадова. Историческото посещение на папа Франциск у нас доведе до безпрецедентна реорганизация на движението в центъра на столицата София. Още от петък десетки бяха улиците частично или напълно затворени за преминаването на автомобили, а голяма част от спирките на градския транспорт отново в идеалната част на центъра на София са преместени. Контролно-пропускателните пунктове пък се простират още от Ларгото до Софийски университет.
От 2 май е в сила забрана за престоя и паркирането на коли в пресечки на булевар Дундуков и на улица Оборище. От петък и събота същия режим бе въведен за района на храм паметника Александър Невски. Площад Независимост, част от булевар Дундуков и пресечките на булевар Цар Освободител. Ограниченията в района на летище София приключват непосредствено след потеглянето на Свети Отец към срещата му с президента Румен Радев. Движението в централната част и паркирането ще бъдат силно ограничени и затруднени. Затова ще помоля за разбиране. Булевар Цар Освободител между Раковски и Ларгото ще бъде затворен за движение почти през цялото време. А и до сутринта на 7 ще има временно и поетапно затваряне на различни булеварди и улици в центъра на града. За визитата на папа Франциск в София, като навсякъде по света, са изградени няколко специални сцени. Те са разположени на ключови места в столицата, а най-голямата на площад Александър Батенберг е с внушителните размери от 24 на 15 метра. Втората по големина сцена е на площад Независимост. Всички съоръжения трябва да отговарят на определени изисквания, да бъдат с тапециран пот и да издържат до 750 кг, да имат покрив, подиум с водоустойчиво покритие и по 2 стълби от задната страна. А за всички, които не са успели да се доближат достатъчно близо до папа Франциск, са осигурени и 12 огромни LED-екрана из целия център на София. Още 4 такива ще има разположени и в Раковски в понеделник. И се надяваме да не завали, както го дават по прогнозата за времето. А днес всички погледи са вперени в столицата на България, но утре визитата на папа Франциск в град Раковски, където се намира най-голямата католическа общност, ще продължи именно там. Освен от хиляди поклонници, на 6 май папа Франциск ще бъде посрещнат и отблизо 900 знамена, изработени в негова чест. А кой ги изработи, за колко време и какво е специфичното в тях, вижте сега. От около месец и половина фабрика в град Първомай се занимава с ушиването на около 900 знамена, които ще посрещнат папа Франциск. Ще бъдат изработени 4 отделни линии – българско, европейско, знамето на град Раковски и това на Ватикана. За Теодора изработването на флаговете е удоволствие, още повече, че те са свързани с посрещането на една толкова височайша личност. Едно знаме се изработва от много хора. Той най-напред минава през корячките, после на някой от знамената се слага печат, трябва да бъде ушит. Неизгладено, а някой път се налагат и довършителни работи. Големия брой флагове се изработва от екип с около 15 служители. Трудно е, че трябва да бъде изпълнена толкова голяма поръчка. Отговорно да бъде наистина както трябва всичко и да не се излагаме пред чужденците. На подобно мнение е и Мария Ворукова, от чиято машина излизат готовите знамена. Най-големия флаг е с дължина 10 метра. Много търпение и прецизност. Това е цялата тънкост. Трудно е, не е лесно. Това не е първата подобна поръчка за собственика на фабриката за знамена. Преди 17 или 18 години при посещението на папа Йоан Павел II за пръв път изработихме знамената на Ватикана и сега за втори път за посещението на папа Франциск. Ушиването на знамената е било съобразено с изискванията, които са поставили от отдел протокол на Ватикана. И защо е много невероятно, че за един човешки живот успяхме да участваме в подготовката и в посрещането на двама толкова височайши гости. Точно след като и последното знаме бе пакетирано в кашоните, екип от община Раковски пристигна, за да вземе поръчената продукция. Ние сме поръчали знамената още от януари месец, края на януари месец, така че доволен съм от поръчката, всичко в срок беше направено. За пристигането на папа Франциск всички квартали в град Раковски ще са подобаващо украсени с изработените знамена. И докато чакаме всеки момент папа Франциск да касне на българска земя, отново отиваме на площад Александър Невски, където е колегата Пламен Петров. Пламен, е към теб. Здравейте, колеги, отново. Тук от постъпите на храм паметника Александър Невски, както го разбрахте, в 13 часа ще започне литургията, която ще служи него главата на Римокатолическата църква папа Франциск. Сега обаче до мен искам да ви представя, може би, първият зрител, който ще гори от желание. Разбирам, че е пристигнал от 300 км. Здравейте, добро утро, откъде сте? Добро утро, от град Русе съм. Пристигнах с бързия влак и на време бях, исках да бъда тук.
и да видя каква е обстановката и да посетя посещението на папа Франциск в нашата страна. Близо един час вече виждам, че ако можем така да кажем, стоите от крак на крак, тръпнеш в очакване да преминете през скенерите, където е строго контролно-пропускателния пункт, строго охраняема. Какво е усещането? Кога решихте, че трябва да дойдете в София и да наблюдавате това събитие? В София съм решил, може би, около 20 на дена по-рано и се записах и за да взема и пропуска. Иначе имах възможност да и на първото посещение на папа Йоан Павел II в град Пловдив, така че горе-долу почва да се чувства атмосферата на настроението, което беше и тогава. Сега хората минават, нали, гвардейците, ето сега ги виждам и тук е хубаво място на Александър Невски, на площада, така че ще бъде благоприятно. Казахте, че сте били тук през 2002 година, когато папа Йоан Павел II в град Пловдив беше тук. Каква е разликата между тогава, преди години и сега? Настроението, може би казахте вече, подобаващо е, преповдигнато, но все пак вие като човек, който и тогава сте били свидетел на това нещо и сега? Сега, понеже сме тук още в началото, аз не мога да дам точно заключение, но очаквам да има малко повече хора с по-голямо желание, които да искат и те да го видят. Такъв смисъл, сега установката е малко по-друга, повече младежи може би ще дойдат, повече католици и които все пак искат и да видят папа Франциск. Хиляди хора се очакват да пристигнат тук. Уважаеми зрители на канал 3, виждате в момента, че, както ви казах, и постъпите, и контролно-пропускателните пунктове, всичко вече е готово в очакване на първите хора. Виждам тук две млади момчета. Здравейте, вие какви сте евентуално? Ние сме доброволци на събитието. Посрещаме гостите, показваме им местата, където седят, даваме им придружаващите храна, книга, флагче. От колко време се подготвяте за това събитие? Ами аз се включих буквално от вчера като доброволец, иначе подготовката трае месеци, най-малко месец. Защо решихте да се включите в това нещо, това начинание? Ами, защото съм част от католическата църква и защото си мисля, че всеки трябва да се включи, защото ние го правим събитието. На колко сте години, ако не е тайна? На 18 за 19. Какво знае за папа Франциск? Ами, аз бях на световната среща в Краков, така че не за пръв път ще видя папата. Знам, че е много различен от досегашните папи, че е много интересна личност, че е така пълен с изненади и около него винаги е приключение. Виждам, че имаш още един момче тук от Доброволска. Как се казваш ти? Камен. Защо реши да се включиш в това начинание? Ми, защото от години вече участвам в католическата църква и помагам и реших тук да дойда, защото ще се радвам да срещна папата на живо и да искам да помогна и да, аз като него по също ще помагаме да настъдяваме хората и да. Вълнението е голямо, усещам и в двама ви. Да, вече от колко дни чакаме. А ти какво знаеш за папа Франциск? Ми, аз не съм бил като него на минали срещи. Но не знам много, но ще се радвам да науча днес и тези дни и утре, когато ще има още една среща и в Раковски. Добре, аз ви благодаря. Уважаеми зрители на канал 3, виждаме, че има и тук други хора вече, които пристигат, може би. Здравейте, добро утро на ефира. Сме на канал 3 на живо. Вие за посещението на папа Франциск. Предполагам, какво ви доведе тук? Ми просто вярата. Най-вече вярата в Бога. За първи път ли ще присъствате на подобно събитие? Имам предвид, че не сте били на първото събитие, когато беше папа? Не, за първи път. Много се радвам, че ще бъда. В момента даже съм в болницата. Излядохте от болница, за пристигнете тук? Да, да. И сте пристигнали близо час? Ами, сигурно час. Може би час. Добре, аз ви благодаря. Уважаеми Добре, разбираме, уважаеми зрители на канал 3, виждате, че вълнението на хората, които започнаха вече да пристигат първите гости. Аз само ще помоля оператора Валентин Ерев отново да ви покаже, че всичко около постъпите на храм паметника Александър Невски е затворено. Виждате Георги Раковски улицата и само тролейте на градския транспорт преминава. Всичко останало е блокирано. Очакваме всеки момент, разбира се, да пристигнат и още хора, които само след броени минути ще започнат да влизат през контролно-пропускателните пунктове. Такава за сега поне е спокойна обстановката. Очаквайте малко по-късно още интересни събеседници. Това е, колеги, към вас.
Пламене, виждаме, че вълнението е голямо не само сред софиянци, но и при теб. За щастие не успя все пак да се стискаме палци да е здрав колегата Пламен Петров. За да може да продължи да ни се включва при нас в студиото вече богослова доцент Константин Нушев. Здравейте! Здравейте! Честит празник на всички ваши зрители. Все пак днес е Томина неделя. Така Христос е. Воскресе! Воистина воскресе! Доцент Нушев, в очакване на папа Франциск, в началото да ви попитам според вас посланието на негово светейшество, какво очаквате да бъде към българските православни християни? Ами той вече в своя анонс, в своето послание, казва там много ясно, че би желал с така нетърпение и надежда очаква срещата с негово светейшество и с българските архиереи и очаква едно послание за мир, освен общото послание, под мотото на което е цялото му посещение, Pacem in Terris, нали, на земята мир. Така това е основното, водещото. Също и между християните братолюбие, едно така взаимно уважение и братско отношение. Така че тук може да кажем има няколко равнища, няколко пласта в неговото посещение. Както и самата му фигура, образа на папата, той е едновременно държавен глава на Ватикана. Той, виждаме, че той е поканен от българския президент, от българския премиер. Той идва тук и посещението му на първо място е. Само ви прекъсвам за секунда, за да покажем в момента самолета, който всеки момент ще кацне. И ето, знаем, че на първо място премиера ще го посрещне на летището, да, защото той е основния му. Това е позиция, която Светия Синод много пъти изрази. Те много пъти подчертаха, може би в отговор на критиките към тях, че това е държавна визита. Точно на държавно ниво. И той идва като държавен глава на Ватикана. Не като духовен лидер. Но тъй като е много трудно да се разграничи в функцията, в ролята, в битността на папата, неговата духовна роля, това, че той е глава на Римокатолическата църква, духовен пастир на 1 милиард и 300 милиона католици, неизбежно е в неговите визити, той не случайно не ги нарича държавно посещение, а поклонничество дори, да. Нали, апостолическо посещение. Което все пак означава, посещение. Че и качеството си на духовен водач на католиците. Той не може да се ограничи или да само като държавна фигура, защото и тук има един друг момент. Той не е политик като другите политици. Нали, той няма инструментите на другите държави. Няма армия, освен швейцарската гвардия, но ето тук един момент. Присъствието на швейцарската гвардия, това е нещо уникално, за първи път се случва при предишното посещение на папа Йоан Павел II, нямахме швейцарската гвардия, отново показва това един детайл, един штрих, че все пак държавен е характера на това посещение. И тук, нали, по отношение на коментарите за позицията на Светия Синод, Светия Синод не изразява някакво негативно отношение, но подчертава, че едно е една църковна визита или междуцърковни отношения, отношенията на диалог между католицизма и православието, междуцърковна визита. Между прочим, в визитата на папа Йоан Павел II имаше повече такива елементи междуцърковни, защото той първо искаше изрично да получи покана и от страна на българския патриарх и Светия Синод, за да може да посети диоцеза на българската патриаршия. Тоест, той искаше да се съобрази и с църковната власт, с църковните канонични норми. И видяхме как при неговото посещение, примерно, той донесе свети мощи. Мощите на един древен мъченик, свети Дазий от Доростол в Силистра, сега там са положени. Значи, ето ги тия елементи на църковното посещение. Размяната на свети мощи. Молитва в храма, в Рилския манастир. Разбирате ли? Тогава имаме междуцърковен характер. Ние сега не знаеме, може би ще има въпроси. Няма как да няма и общи теми, християнски теми, поставени в срещата в Светия Синод. Обаче ние предварително не знаеме по какви църковни въпроси ще има диалог.
Това е и тема, това не която, се предвижда. Това е тема, която е важно да засегнем, защото анализа е много дълбок и вярвам, че вие ще можете да ни го дадете. Видяхме, че самолета на папа Франциск на Италия вече кацна на Софийското летище. Там все още е Яна Чинкова, от която можем да научим подробностите сега. Здравейте отново. Преди броени минути кацна самолета на папа Франциск и водената от него делегация тук към на летище София на правителствения терминал. Така можем да кажем, че първата официална визита на папа Франциск у нас вече е факт. След броени минути се очаква и да се състои церемонията по официалното посрещане. Папата ще бъде посрещнат от министър-председателя Бойко Борисов. Той ще бъде и първият държавник, който ще приветства Франциск при идването му у нас. Визитата на Светия Отец става близо година, след като той беше поканен от премиера при аудиенция миналата година на 25 май в Ватикана. Сега Светия Отец пристига у нас на апостолическо пътуване, което ще продължи до 7 май, като освен София ще посети градовете Раковски, където има и най-много католици у нас. А иначе след като българският премиер приветства с добре дошъл негово светейшество, двамата ще проведат среща на 4 очи, като в фокуса и ще бъдат установените отношения и диалог между България и Светия престол, както и желанието те да продължат да се развиват, за да може с общи усилия да се допринесе за изграждането на по-хуманен свят в защита на слабите и уязвимите, както и за устояване на християнските ценности и норми. След София папа Франциск ще посети и Скопие. Апостолическото му пътуване до България и Северна Македония е 29-то, откакто е избран за глава на Римо-католическата църква, а иначе в София Светия Отец пристига с папска свита от 35 души. Очакваме всеки момент самолета да дойде и тук в свитата от 35 души, в която са включени най-висшите представители на Светия престол и близо 70 журналисти от световни медии, които традиционно отразяват всички международни пътувания на папата. Вчера стана ясно и какво ще подари министър-председателя Бойко Борисов на папа Франциск. Златовезена икона, омофор, както и българско кисело мляко. Златовезената икона е на светите братя Кирил и Методий, чието велико дело и главата на Римо-католическата църква отбеляза в специалното си видео обращение преди два дни към българския народ в навечерието на посещението си у нас. А лентата, символизираща епископската власт, омофорът, който премиера Борисов ще дари на папа Франциск, впечатлява с украсата си. След броени минути очакваме наистина да се състои церемонията по официалното посрещане. А сега, колеги, се връщаме обратно към вас в студиото. Благодарим на Яна Чинкова. Наистина всеки момент очакваме отново нейното включване, за да ни покаже вече по-отблизо това, което ще се случи през следващите минути. С доцент Нушев си говорим тук в студиото. Той отбеляза един интересен щрих, докато показвахме кадрите за това, защо е доказателство, че сегашното посещение на папа Франциск е по-скоро на държавно ниво, отколкото на духовно. Виждаме гвардейците, виждаме на преден план сред католическите духовници папски анунции, който е държавния представител на Ватикана. И там в групата на католически духовници, разбира се, и представителите на католическата църква в България, които също са участници, домакини и гости. Знаем, че католиците в България също най-много очакват и най-много се радват на папата, защото той е техен духовен глава. Но апостолическия екзар виждаме, че стои на една по-задна позиция. Тоест, ако беше чисто църковно посещението, на преден план, трябваше да бъде... ето виждаме, долу е нунция, който организира визитата. И затова в Светия Синод при това така уточняване на детайли, виждаме, че е участвал нунция, а не апостолическата екзархия, за да се придаде на преден план
междуцърковния характер на взаимоотношенията, а има такива взаимоотношения, това е така наречен официален православно-католически църковен диалог, който се води от времето на папа Йоан Павел II, нали, от една международна комисия за църковен диалог, богословски диалог. И затова по-скоро позицията на Светия Синод трябва да бъде разчетена не като нещо недобронамерено, като хладен прием. Вчера четох една статия в Фигаро от едни френски журналисти, които едва ли не считат, че тук това е някаква демонстрация на неприемане, на враждебност, едва ли не. Просто това е рамката, това е така оптимума, да кажем. Това е оптимално възможното. Сега, може би някои хора искат да има някакъв максимум, нали, на всички ние. И как си го представяме? Примерно, да има общо богослужение в Патриаршката катедрала. И между другото, в медиите до последно, до вчера включително четох, че се изразяват някакви надежди за това в последния момент Българската православна църква да промени поне под някаква форма становището си и да отслужи някакво богослужение със Светия Отец. Значи, това е договаряно в продължение на месеци, всичко е уточнявано. Няма да се промени в последния момент. Между тези 35 официални висши представители на Ватикана, които сега пристигат с папа Франциск, там има един кардинал, който е точно специалиста по богослужебните действия, по богослужението, кое е точно как да се направи. Разбира се, неговата мисия е да организира тези публични молитви. Но ето тук трябва да имаме предвид тези детайли, когато тълкуваме, нали, когато се опитваме така да видим тези богослужебни моменти. Между впрочем, това, че премиера Борисов подарява омофор на папата, да, също е един много интересен. Значи, ние трябва да наблюдаваме подаръците, които ще си разменят. Защото, както казват експертите за папа Франциск, нали, големия комуникатор, човека, който акцентира винаги на жестовете, на тези невербални форми на комуникация, които също са много важни. Между прочим, и нашия патриарх също в своята дипломация, в своята църковна дипломация, също акцентира много не толкова на словото, на изречените думи, колкото на действията. Разбирате ли? Ако, примерно, ако си спомните начина, по който той прие и посрещна македонския архиепископ Стефан в Патриаршката катедрала. Без много да се говори, но това нещо, което пък подтикна след това молбата на Македонската църква към Българската църква, тя да поеме ролята и функцията на закрилник, защитник на църква майка, която да постави македонския църковен въпрос. Между впрочем, тези теми, според мен, също са водещи и една от причините за цялото това посещение. Защото, извинявайте, че ви прекъсвам, когато казахме за мир на земята и защо... Ние не го казахме в ефир и точно това искам сега да засегнем. Нарекохме вече посещението многопластово, както всъщност и самото лидерство на папа точно Франциск. Сега той действително идва тук под мотото мир на земята, което е взето, разбрахме, от енцикликата на папа Йоан 23. Но все пак папа Франциск отправя послание на мир постоянно в цял свят, където и да отиде. Да. Защо обаче избира точно тази енциклика, идвайки тук в България и иска да отправи точно това послание от нашите земи? Има ли скрити послания и тук? Мисля, че има. Винаги има. Значи църковната дипломация, Римокатолическата църква и Ватиканската дипломация, всичко, така да се каже, изпипва много точно и то носи послания. То носи един заряд от смисъл от послания. Значи, за хората, които умеят да четат тези послания. Разбира се, да. Значи ми още през есента, когато той избра този лозунг или мото или слоган на своята кампания, ние с ваши колеги журналисти, там където аз участвах, веднага разпознах тази енциклика и дадох това тълкование, което последните месеци също излезе. Коя е тази енциклика? Вижте, това е енциклика на папа Йоан 23. Папа Йоан 23 е бил папски нунци, папски делегат в България. И затова те го наричат понякога българския папа.
Но той е бил една много интересна личност. Той раздвижва католическата църква в средата на 20 век, по време на студената война. И той отправя тази своя енциклика в разгара на Карибската криза. В разгара на опасността от ядрен конфликт между Съветския съюз и Съединените щати, когато подводниците им там с ядрените бойни глави за малко да се сблъскат. И с това папа Франциск от една страна иска да каже... Папа Йоан 23-ти е моя предшественик, на който аз искам да приличам в неговия дух, в неговия стил и линия, постъпките му аз искам да дойда в България. Защото, както знаем, всеки папа всъщност има поне по един такъв свой предшественик, обаче, на когото явно заявява, че симпатизира. Така е, обаче забележете, всеки папа от момента на избора му е абсолютно суверенен да ръководи Римо-католическата църква в насока, в която той си избере. Папата има главенство и незаблудимост според доктрината на Римо-католическата църква. Това означава, че той, разбира се, той не го упражнява еднолично и авторитарно, но той има правото да избере насоката, линията, в която да движи политиката на църквата. И в този случай, и специално в посланието му към българите, той ни казва, че ще избере конкретно визитата му в България, а може би и в по-общ план политиката му, ще се движи в насоките, в наследството, завещаното от папа Йоан 23 и от папа Йоан Павел II. И двамата са имат някаква връзка с България. И тук вече можем да тълкуваме и да наблюдаваме кои елементи ще бъдат извеждани в кои точно моменти. Значи, папа Йоан Павел II акцентираше на светите братия Кирил и Методий. А папа Йоан 23 акцентира на толерантността, мира и диалога между католици и православни, между християни и мюсюлмани и темата за мира. Защо? Защото папа Йоан 22, още като кардинал, идва тук след Първата световна война. Тогава, когато имаме... Искам да ви прекъснем сега, обаче, защото виждаме в момента папа Франциск, който слиза, всеки момент ще слезе по стълбата на своя самолет, колеги, и дали можем да пуснем атмосферата да чуем на летище София? Неговите сътрудници, виждаме службите за сигурност. Между прочим, да кажем, че това е едно голямо събитие, голямо изпитание. Всъщност това е папски анунций, който се качва по стълбичката. Посланника на Ватикана в България, реално. Да, явно ще се качи. Първи. Да, който го посреща първи. Да. Това е голямо изпитание за нашите служби за сигурност. Между прочим, голям атестат тогава, когато се сътрудничи с службите за сигурност на Ватикана, по едно такова послание. Знаете, понякога се посочва, че има и много заплахи срещу папата, различни екстремисти, терористи постоянно го заплашват и понякога му казват да не отива в някакви страни. Страна. Разбира се, нашата страна не е такава и ето това също е една от причините, защо той избира България, за да покаже, че България е един остров на стабилност, на мир, на толерантност, на добросъседство. И когато споменах за връзките с Македония... Заради района, в който се намираме. И политиката на българското правителство по отношение на Македония, Република Македония, вече Република Северна Македония, и ангажимента за подкрепа за евроинтеграцията на Западните Балкани. Значи, може да се каже... Всъщност, визитата му в Северна Македония до някаква степен напомня, докато чакаме определени секунди, за да можем да кажем всъщност... че папа Франциск все още не е стъпил на българска земя, но ето вече стъпи на българска земя, посрещнат от министър-председателя. Виждате това, което каза и много пъти посочваше и премиера Борисов, че лично той миналата година го е поканил, за да може българското европредседателство да продължи, да бъде като някакъв отблъск, като някакво продължение и да получи тази, да кажем образно казано, тази духовна санкция или тази подкрепа, морална подкрепа, като едно запечатване на добрата линия, на добросъседство, на мир. Ето това е също причината. Всъщност, това папата е нещо, което... да избере този призив, че България показва един добър пример на Балканите.
българската външна политика по отношение на Македония с този договор за добросъседство и приятелство, който всъщност помага на Македония да я извади от изолацията. Той даде тласък и на преговорите на Гърция, на Ципрас с Македония. Стигна се до промяната на името. И това всъщност даде един... Отваря и пътя към Европа. Точно така, даде един добър пример. Как на Балканите да се решават споровете, дипломатическите спорове? Не чрез враждебност, не чрез някакво напрежение, а чрез мир. И папата фактически, откликвайки на настойчивата покана на премиера Борисов, показва, че е разпознал тази политика. И ролята на България в този процес. Има плодове, има резултати. И че със своята визита и избирайки този призив, той всъщност дава една морална подкрепа точно за тази роля на България, на Балканите. И вижте, не случайно, той избира в посещението си България и Македония, София и Скопие. Тоест, самия маршрут на посещението, обединено България и Македония в едно, показва подкрепа за тази линия. Всъщност това е, което исках да ви попитам, че символът на посещението на папа Франциск в Македония веднага след България, доколко това е едно и също посещение. В рамките на едно пътуване, по-скоро като че ли това повтаря една от целите на посещението на папа Йоан Павел II през 2002 година в България. Защото тогава пък нашата страна, да, има го и Европейския съюз и НАТО беше в очакване. А сега в същата позиция е Македония. Тогава тази визита на папа Йоан Павел II 2002 година изигра роля за подкрепа на България в пътя на нейната евроинтеграция. Както и сега, очевидно, този български модел, този български път към евроинтеграция, ние искаме да го приложим и ние искаме да допринесем с нещо за нашите съседи и за нашите брати от Македония. Тоест, ние да им кажем, ние сме извървяли един път, знаем как се прави, трябва да има мир, добросъседство, всички спорове да са решени, толерантност, разбирателство. И ето, ние ще ви помогнем. И ето как се прави, така се прави, така че ние, с каквото можем, ние да сме ви от полза и ние да помогнем. И папата като един политик, посланик на мира, защото неговата политика не може да разчита на някакви, нито на армия, нито на военни средства. Има дипломация, наистина силна дипломация, но точно това са инструментите на неговата политика. Призив за добросъседство, разбирателство, разрешаване на конфликтите, мир. И точно това виждаме в момента. Можем ли да пуснем атмосфера от VIP залата на летище София в момента? За да чуем евентуално... Не се чува добре. Да, не се чува добре. Доцент Нушев, бих искал да ви върна към темата за македонския църковен въпрос, която вие засегнахте в... Това е по отношение на политиката, което казахме до сега за папа Франциск и неговата роля. Смятате ли, че една от скритите цели на това посещение в България, а след това в Македония, е негова, нека да не го наричаме намеса в македонския църковен въпрос, но е възможно ли е според вас той да изрази позиция, макар и много внимателно? За получаването на автокефалност на македонската църква, да кажем все пак. Значи, индиректно по някакъв начин, ако той ще се срещне с македонския архиепископ, индиректно това може и да окаже влияние в една или друга посока, но мисля, че като изказване папата няма да се ангажира, тъй като Македонската православна църква все пак принадлежи към православието. Той все пак е глава на Римо-католическата църква и е много внимателен да не се намесва във вътрешно православни въпроси. Това е въпрос на православната църква, между която другото, трябва да... Между другото, той замълчай по отношение на предоставянето на автокефалност на украинската църква. И това е нещо, което го сближава също с нашия патриарх. Нали? И вече някои ваши колеги наблюдатели посочиха. И патриарх Неофит, и папа Франциск за сега се придържат към едно така дипломатическо, мълчаливо изчакване и не са изразили категорична позиция по украинския църковен въпрос. Обаче, вижте, има нещо, което отново, ако върнем положението на Анжело Рункали, на папа Йоан 23, който е бил в България от 25-та до 34-та година. Ами през този период
Българската православна църква е била в схизма. Българската екзархия не е била призната. Тя е била в положение, в което се намира в момента Македонската православна църква. Виждате ли отново аналогията? Значи папа Франциск иска да каже, така както Анджело Рункали, папа Йоан 23, беше в България и имаше много добри отношения с православните християни, епископи, архиереи, въпреки че те бяха в схизма и не бяха признати от другите православни църкви, но те бяха носители на гостоприемство, на истинско християнство. Между впрочем, това е свързано и да речем и с спасяване на българските евреи. Нещо, което пък евреите признават за нашата църква. Как така Българската православна църква, която не беше в канонично общение с другите поместни православни църкви, по време на Втората световна война и по времето на нацизма се оказа в най-голяма морална и духовна висота за спасяване на българските евреи? И ето това са едни такива дипломатически, но те са и морални, те са духовни, те са големи постижения на Българската църква. И фактически папа Франциск иска да каже, ние знаеме за тази позиция, за тази традиция, за тази морална висота, авторитет, достоинство на Българската църква. И ние искаме да го покажем. И тук този въпрос, който вие задавате, може да се каже, че има индиректно, има някаква връзка. Защо? Защото папата иска да каже, да, така както са били нашите добри взаимоотношения с Българската православна църква, този добър модел може да се пренесе и към Македония. Да, ние ще сме търпеливи, ще изчакаме да се разрешат въпросите, но докато тези преговори са блокирани, докато няма разрешение, ние трябва да показваме добронамереност, братолюбие, подкрепа, морален ангажимент за това, че това е правилната посока. Разбирате ли? Така че постфактум може да се окаже, че това също ще изиграе някаква роля. Добър финал за сега. Трябва да видим реклами, след което се връщаме веднага отново в студиото.